Съберете точки, колкото предишният цикъл. И затова реших, наполовина точките са нужни. Значи, ако за 11 точки си искаха 6 да има, сега 6 точки си искат за шестица. Обаче сме имали ето един час, втори сега днес, трети час. В тия часове всеки да си направи сметка колко точки трябва да изкара, за да получи желаната оценка. Обаче, аз за тройка, три точки се искат. Да. Колко оценки са нужни да са формите? Две оценки са нужни. Вие имате по една, сега още една трябва. Аз казвам, че имам две оценки. Може да кажа, че имате две оценки. Две оценки имат всички, но едната не се брои. Едната е така... Ми тази съм я писал... Тя се кара, когато постоянно ще ги гледа, бе. Да. Кой е номер? 19-ти си има само една оценка, както другите. И една... Ако имам 2 и 3. 2 и 3. Това ще го мислим нататък. Така, коя е темата? Понятията. Някакви въпроси към мен има ли? Нещо трудно, ако е срещнали. Така, сега ще слушаме вашите изводи и за тия изводи да повторя, защото и времето е малко. Не се иска много дълго да се писа по много точки. Или по всяка точка по много. А трябва да търсиш важни моменти, на които според теб са изключително важни. И така, като ги осмислиш, като ги разбереш, с малко думи, с едно-две изречения, най-важното да го синтезираш. Така. Това го повтарям, защото който е написал такива изводи, че тук като ги чуят хората, благодарение на неговите изводи, схванат и разберат нещата. Неща, които сами не са могли да схванат. А той им помогне да ги разберат. Значи изводите му трябва да са с негови думи, много ясно, точно казано нещо, така казано, че всички да разберат. Който преписал учебника буквално, има опасност много време да изяде тук, нали, да говори, без да разбира нещата. То тогава се личи, че той човек говори папагалски, каквото е преписал учебника. Много точки ще получават уния, които са си записали свои собствени изводи, със свои думи,
така, как те са разбирали нещата. Нали? Ясно и разбираемо. Хайде, кой почва сега да чете изводите си? А за другия път темата ще бъде съждение. Десета тема. Съждение. Така, хайде сега да заповяда, който пръв желая да съобщи изводите си. Давайте. Да. Мисленето е познанието чрез понятията. Чрез понятията ние мислим. Понятието е обща представа, която е представител на общност, група или род предмети, които ние мислим като обединени от някакви общи признаци. Нагледът е противоположен на понятието. Нагледът представлява съзнанието конкретен предмет, който ние мислим. Всяко понятие се състои от материя и форма. Материята е онова, което се мисли с понятието, а формата, цялата материя е едно. Всички понятия по материя са или дадени, или създадени. Първа точка само. Общата понятие. Аз имам усилен. Значи ще се пречка. Така. Чакайте малко сега. Някой иска ли нещо да го пита? Нещо неразбрано, нещо, което така неточно сте забелязали, нещо, ако ви казал. Да коментирате. И тук в обсъждането, които участват, поставят въпроси, казват, аз същото бих го казал по-добре, ето така. Нали такива хора също ще печелят точки. Участвайки с коментари тук. Да покажат, че се интересуват, искат да разберат нещата. Така, аз направо ще пиша, кой номер 9? 9 има 3 точки, сега печели, заради това максимално една недостатъчно. Давайте, кой друг? Да. Значи, познаете, това е завод от кода. Да. Познаете чрез понятията. Според мен се наличие мислене. Нека ви предявам кратката и ясна форма, която показва за цяло читателната ценност на понятието. Гледам с точка на логиката. Ние хората мислим чрез понятие. Това просто положение трябва да се сведе същността на понятието. Може би родина частица на мисълта, но всички се. Не всички се опитваме да достигнем изчерпателното в една съвсем кратка форма. Така. Някой иска ли да го опитаме? Сега възниква един такъв въпрос. Ние чрез понятията мислим, нали? Градим на частица на мисълта. А ако ви запитат какво е това понятие, кратичко да го обясните. Няколко думи можеш ли да обясниш? Примерно, например, нещо да обясним какво е, например, дървото и си има определено понятие за дървото. Например, някои обучаваме. Някои изречения в едно съждане. Чакайте момент да го видим. Той казва, че предмет, който обучаваме, да го обясним какво е това понятие. Предмет ли? Например, но... Дай пример за понятие, едно понятие. Някакво понятие, дай пример да видим. Например, в историята за доктрина, да. Понятие за доктрина. Да. Което не разбира тази дума, нали не знае. Има си определено понятие за това. Така. Дума, понятието е дума, чрез която... Разбираме смисъла. Така. Чрез която изразяваме своята представа не за нещо, а за какво? За цяла група предмети. Нали? Ето, има много доктрини и така нататък. Има всякакви дървета, нали, понятието дърво се отнася за всички. Понятието не е за отделно за предмета, за много предмети. Така. Аз опишам. За колко ми ще имате? Кой номер си? 18. Една точка. Да. Хайде, той е сега. Първо, понятието го разбирам като нещо близо до човешката мисъл и свързано с логиката. Ние хората мислим, че чрез понятието ни трябва да се даде като частица на мисълта. Това е понятие. Всички наши познания, всички
отнесени към обекта, представи или негледи или понятия. Негледът е единична представа за някакъв предмет или нещо, което си мислим ние в него точно определено, а понятията е общо като представа за всичко около нас, логическия происход на понятията. Втора точка, отнасяме се далече от въпросите за възникването на понятията, за да се заключим повече в неговата сърцевина. От логиката и чрез понятията може да се определи само неговата форма, нищо друго. Следователно, логиката да се интересува от това как понятието определя някакъв обект чрез даден признак. Така, някой иска ли, ако сте чули, защото тия разбойници как хрещат само? Какъв е логическия признак на понятието? Какво се разбира под логически процес? Еми да мислим в нещо определено. В логиката, нали, как се обяснява происхода на понятията? Да. Това е. Значи, понятията в психологията, как възникват, се обясняват по един друг начин. Но логиката си има свой начин. Откъде и? Да. Идва от свързаното с мисълта, как мислим. Как се образуват понятията? Свързано е с мисълта, как ние мислим и там си. Ние мислим чрез понятия. Значи, за да мислим, трябва да разполагаме с тия понятия. А как възникват понятията, чрез които след това почваме да ги свързваме едно с друго и да помислим, това е много важен въпрос. Така, ето той, като ти постави логическия происход на понятията, значи според логиката как се появяват понятията. Трябва да имаш знание, за да се направиш понятие. Знание. Знание за нещо. Я чакайте, сега ще поставя едно нещо и така може да мисля дадени хора, който измисли нещо. Понятието е обща представа. Не? Защо обща и какво е представа, възниква един такъв въпрос. Не можеш да разбереш какво е понятие, ако не знаеш какво е представа. Защото понятието е нещо повече от представа, а именно обща представа. Така, може ли някой, поставям този бутон, да сутрупа, ало, ей, отропаш тук. А то се вдига тихичко. Така, значи как възникват, за да обясните как възникват понятията. Първо трябва да сте наясно как възникват представите. Защото на основата на представите се появяват понятията. Така, там е обяснено това нещо. Някой ако е схванал, ако се е помъчил да разбере. Да. Момент само, чакай. Сега искам да го попитаме него, още не съм описал. Аз след това, които мога да добавя някакви точки. Имаш ли представа за този живот? Като чуеш това име, тая дума, Тодор Живков, не просто Тодор, ами Живков. Сещаш ли се? И велик човек, който времето много работи е направил, по-добре направил за държавата, има ли мустаците от време? По него време всичко е било държава. Но вие ми говорите общи неща, сега какъв бил велик и прочи, това не е интересно. А ти като скажеш това, какво си представяш? Имаш ли образът, как изглежда този велик? Да. Представяш ли си? Така. Аз го представям с дяло коса, отгоре с теб. Да, малко прилича на кой друг. Те го правят в интернет там, че външно си прилича така доста. Не. А, в темето да. Обаче само в темето. А в един друг си приличат повече така в коса, всичко. Представа за Бойко Борисов. Кой по-ясно си го представяш? Бойко Борисов или този жив? Тоже. Кой по-често си го виждал така? Да. Ето сега аз ви дадох примери. Питам представа за еди кой си. И всякакви хора. Какво е това представа? Да имаш представа за нещо. Определено конкретно. Ако ви попитам, сега Тодор Живков политик, Бойко Борисов политик и други такива, ако кажа няколко имена и след това кажа
а какво е политик, понятие за политик. Че те все са отделни представители на политиката. Политиката е нещо по-общо. Те са политици, а тя, политиката стои на тях. По-общо. Така. Значи как възникват представите? Специално за Тодор Живков. Вие сте в учебници, може да му видите портрет. Не? Едно време го виждахме на всяка стена, имаше по един-два портрета на Тодор Живков. Сега няма толкова, изобщо няма. Вашко там, като лежи вече отдолу, една къща точно. Парк на една къща, на нататък е сложен. А, има вече хора, такива по-странни хора, се държат портрети на Тодор Живков. Да. Аз не като... Както и да е, аз ви поставих и сега... Чакайте сега, проблема е как възникват представите. Значи нещо, за да имаш представа, трябва да се го трябва да се го вижда. Да си го вижда, да си го възприема от доста пъти. Да си го отпиши. И като си го възприема, може и наживо, може и чрез по телевизия и така нататък. И в съзнанието ти възниква образ. Закрепява се този образ за даден човек или предмет и така нататък. И когато се спомене само името, ето Бойко Борисов, веднага се оживява този образ в съзнанието. Това е представата. А на основата на много представи за всякакви неща, може да се изработи вече обща представа за нещо, което е понятие. На базата на представите възникват понятия. Така, кой номер си? Втори, той е значително по-добре. Му слагам две точки и му става още на две. Ще те дай. Това е понятие, понятие, дума, трябва, що се представа за нещата, на съмчето. Това е от тези определени, които са обединени от някои вече единица. Понятието, които са извлечени от житейския път на човека или предвиждащи от деса. Това са определени за понятие. Така, нещо друго няма. Така не. Понятията се характеризират с обем и съдържание. Можеш ли да кажеш какво е това обем на понятието и съдържание? Обем е... Между другото, изпуснал си нещо много важно, това за обем и съдържание. За да изясниш какво е понятие, трябва да непременно да кажеш, че... Съдържание е да пишеш нещо вътре, смислено и да има добра информация. Не, не, така, така не става. Трябва да си разбрал какво е понятие и го казваш съвсем кратко. Има информация вътре. То може да е по-обема мача, като се държава, не е важно. Не, няма, важно, не важно. Всяко понятие си има и съдържание и обема. Ние може да ги сравняваме. Някои понятия обема по-голям, съдържанието по-малко и така има някаква зависимост. Това е тая, трябва да я изясним. Аз го попитах да му покажа, че е изпуснал едно от най-важните. Кой номер? 19. 19. Една точка. Да. Аз на второ съм за. Ние ще се асахираме от много въпроси на понятията, за да видим логическата, за да видим в логическата сърцена. Логиката се отказва от понятията и един вид учени. Логиката не се интересува как понятието определя даден обект, а това може да се отнася към много обекти. Така. Кой номер си? 20. Слушай сега внимателно. Аз му слагам една точка, така да. Да. Всяко едно наше внимание означава, че да се обеми съдържание, ти реагира, аз мислях, че си го разбрал това, ама и ти си го изпуснал даже в записката. Някой, който обясни, има два-три важни момента в цялата тема. Единия беше как възникват понятията, горе-долу малко казахме. И на второ място, характеристики на понятията като обеми съдържание, да ги ясно да ги разберете и да сравнявате. Примерно ви попитам, кое е по-голямо по обем и кое е по съдържание?
дам ви пример за две понятия. Примерно понятието живо същество и понятието човек. Вие трябва да, ако разбирате какво е обем и съдържание, веднага да кажете еди кое си е по-голямо по обем, защото така-така, и кое е по съдържание. Човек е по-голямо. Какво? Съдържание е обем. А, не може и двете едно. По обем е по-голямо. По обем? А обясни защо мислиш? Ако не разбираш какво е обем на понятието... Значи, вие сега се представяте някакъв предмет, понятие. Сега, ти предполагаш, че обем означава какво? Вместимост, какво е големина. Ако беше големина, щяхме да кажем не обем, а големина или тежест на предмета. Ние тук говорим обаче не за обем или колко е голям предмета, а говорим за понятието чанта, примерно, или раница, понятието. Ние чрез понятието не си представяме раницата, защото тогава щеше да представя за твоята, точно за твоята раница. Представата винаги е за нещо конкретно. А ние чрез понятието раница и прочее всякакво друго понятие мислим този предмет, нали? Мислим го. Защото за раницата може да направиш някакви изказвания, нали, тя е вещ, която ми служи за носене на учебници и така нататък. Това вече на тази основа се мисли, чрез използване на понятия. Така, кой номер? 14. Една точка. Кой друг желая? Да, давайте. Понятието е едно от основните пъти. Която обществено да се представяме естествените предмети на предмети и явления. Някога разграничава и обобщава обектите на даден клас съществен и отличителен предмет. Природата на всяко нещо се проявява в свойствата и отношенията. Например, обобщава сладко, дали сега, свойствата и отношенията, обикновено наречен предмет. Предметите от свойства най-голът съществени, сложни и несъществени. Разума е съществен признак за даден човек, а целта на учителя. Някои признаци проверено отношение било съществено, а в друго не. Съдържанието на понятието е съвкупност от признаците на предметите, като не е било народен признак или друго отличие. Понятията според обем са единични, нулев обем и общи. В зависимост от участието в обем, понятията са съвместими и несъвместими. Понятията според съдържанието са конкретни, реални, въображаеми и абстрактни. Конкретни са тези, които са свързани с единичност и конкретност, а абстрактни са тези, които са свързани с наука. Така. Той не е успял така да стигне или да обясни какво е това обем и съдържание на понятието. Други неща пък е казал, които никой до сега не беше казал. Сега друг е въпросът, доколко ги е разбрал. Нали? Нямаме време да разпитвам всеки да видя. Но мен ми е интересно, защото вие по този начин, всеки като се рови, търси най-важното да го отскване, да запише извод. Вие взаимно си помагате да разберете нещата, а не чакате аз да ви го обясна наготово. Нали? Защото вие май сте свикнали учителите да ви го дадат на готово. На първо с математика се е не те ни дава постане да решаваме задачи. Че само те ги решават задачи, на както дойде готово, вие ти ги знаете нищо. Така. А ето сега... Не може да знам. Вие фактически всеки от вас сам трябва да се опита да научи, да разбере, да осмисли нещата, а пък... Кой колкото успял да разбере, нали? Не може, ние не сме така като машини, роботи и прочие, и компютри, да всичко да разбират. Те изобщо дали разбират компютрите, много спорно, но те са напълнени с информация, която изобщо няма как да я осмислят. И ние не трябва да приличаме на тях. Значи робите се, търсите, мислите и ето тук, кой каквото успял да разбере, го казват, трябва да го каже така, че да стане разбираемо за останалите. По този начин вие сами се учите. Не аз ви уча, вие се учите сами, аз ви помагам. Моята работа е малко да ви помагам. Така.
Кой номер си? 17. 17. Две точки. Как пишете ли оценките? Пиша точки само. Всяка той 4 точки може да пишеш? Не. Когато накрая ти можеш да загубиш някоя точка. Ако примерно те обаче изобщо не слушаш и не можеш да коментираш. Не? Или пък бърбориш. Давам наказателни точки, те ще намалят. Да. Това е всичко. Е, много така... Посно. Да, посно така. Но наистина изпускате... Вие така домързало да четете. Вижте как си личи тук, колко чел. А който има амбиция да разбере най-важните неща, ни трябва много повече да поработи. Сега аз предполагам ви е трудно много. Сами се занимавате. Ми е интересно да видя какво ще се получи, като сами се мъчите да разберете. Обаче нещата там са обяснени. Иска се, може би, повече време, така вие пък нямате време достатъчно да четете. Кой номер си? 15. Една точка. Максимум даже. По половин трябва да слагате. Да. Да. Разум има ли някаква връзка с понятието? Да. Разум. Той каза разум. Да. Разума с понятията има ли? Тоест, като питате... Няма. Имаш ли? Кажи. Според тези има своята понятия, те точно така. Ние чрез разум. Разума е нашата способност да мислим, нали? Ние мисленето излиза за крайния изход. Значи, разума борави с понятията, свързва ги и така нататък, нали, как да няма връзка. Те са негови помощни, понятията помагат на разум. Да. Ние мислим чрез разума си, а като мислим, боравим с понятия. А понятията са частици, ти ли го казвам на мисълта? Така. Кой номер казах? Аз писах, нали? Писах. Да. Давай сега, искаш. Да. Я чакай малко, тия да се разбори. Може да се занимавате с глупости. Пречите работа, ще ви взема по една точка. Едва сте изкарали. Давайте. Вие не престанахте. Господин, как може да се занимавате с двамата с такива глупости? Е, сега ни разваляте тук работата, казвай си му. 18 ли си? Да, 18. Така, дай си номер. Аз също съм. Кажи. 20. Кой номер си? 20. Така. Ето по една наказателна точка. Продължайте така с едно още помощ. Така, някой иска ли нещо да го пита? Почвам. Той каза на разума. Коя е почвата? Което всъщност е по-правилно да се каже. На разума или на разума? Или дума? Кой е почвата? Каква е почвата? Коя? Можеш ли нещо да говориш? Не. Нали казват почвата на разума? Коя е тази почва? За какво става дума, да? Възприемаш нещо,
Почвата на разсъдъка или на разума пита какво се има предвид, какво разбираш по това. Има два вида понятия. Емпирични, които възникват от опита, нали? Той каза сетивата там, нали? Това да го приеме. Представяме се. Много сетивата възприемаш нещо, нали? Затова информацията, която си получил, се преработва и се появяват представи. Ето сега той, това, което обясни, показа как възникнала представа за на Георги Илиев. Да? Така, ние казахме, че това има връзка. А сега другия род понятие, другия вид са на почвата на чистия разсъдък. И той пита каква е тая почва. Те не се изличат от опита тия понятия, не чрез ситуат, а чрез самата мисъл. Мисълта си ги създава. Да. Има някакви понятия, които са си заложени самия разум. Примерно, понятие за причина, същност. Такива много, много важни понятия, които разума си ги притежава, заложени са в него. Как са възникнали, ние не можем сега. Ето като учите в 11-ти клас философия, там по-подробно ще видите. Какво е разум, какво е разсъдък, как възникват и така нататък. И те играят голяма роля, тия чисти понятия на разсъдък. Защото нали разсъдък е нашата способност да мислим. Че с разсъдък или разума мислим. Така, много сложен въпрос. Зададе, кой номер? 22. Така. Две точки. Не, обаче, понеже се опита да приложи това, хайде ще му сложа обясненията, макар и е не съвсем така, но трябва да се подкрепят такива. Да го опитваш да обясняваш още една точка на своята. Друг кой иска да се прочита? Да. Клас, ето не успяхме да изясниме това е съдържание и обем на понятието. Никой не е стигнал от там, а това е нещо много важно. Така, някой има ли нещо, някаква представа? Имате ли понятие за... Защото тук в логиката представи не са достатъчни, не ли? А трябва мисли и понятия. Точно да знаеш същността на понятието. Какво е това? Какво е обем? Да имаш ясна, точна тази представа. Ние често употребяваме тази дума, но не е правилно. Да знаеш какво е обем на понятието, да знаеш какво е съдържание. Да. Примерно едно понятие е писано и има много изречения. По обем е много голямо. И същото понятие е написано с други думи, обаче по-кратко съдържание. Добре, вижте сега, да не говорим общо, ами давам ви две понятия. Понятието
цвете и понятието роза. Две понятия, не? Може ли да ги кажете? По-общо, точно така. Защо? Значи обема какво касае? Розата е... Ама... Обема на понятието цвете, казваш, е по-голям, защото, а какво е това обем? Какво се мисли, когато се каже обем на понятието? Да. Обема на понятието е това... Това са повечето неща, които обхващат самото понятие. Околното. Предмети и неща, за които са от нас това понятие. Значи като кажем роза, всички рози на този цвете, група, клас, кредит. Кажеш цвете, те ще за много цвета. Всички цветя. Значи обема на понятието цвете е цялата съвкупност от неща, за които се от нас това понятие, или които се мислят чрез него. А, същото и за розата. А съдържание сега възниква. Това. Да. Да, но ето сега. Кое е по-голямо, рози или цветя по съдържание? Цветя. Той каза, по обем цветята били по-големи, нали? Да, цветята са по-големи. Защото цветята са повече от розите, нали? Да. Освен рози има... Кое? Роза, можеш ли обясняти защо? Значи повече признаци има, които се мислят чрез понятието роза. Колкото е по-общо понятието, толкова по-малко са признаците, нали? Съдържанието е по-малко. Браво! Аз наистина... Аз съм 21, разбира. Ти ли си? Аз съм 21. Аз след малко часа. Да. Нямам ли точки? Имаш рекетица. Ти колко общо точки имаше до сега? Не знам, 2 или 3 майче. Да, 2 или 3. Аз съм най-вероятно съм объркал на него, съм ми писал. Добре. Аз сега какви точки имам? Също да. Да. Така. Ще го стоим на път. Даже аз казах 3! Му пиш. Да, те точно както ще му пишем. Да, ето сега му ги слагам, нали, той е 22. Тия три май не са заобщо това. Аз си го бъргам. Добре, аз тогава точно ги имам сега господин. Така, ай сега, чакай, аз сега вече отдел. Ето смехам. На чиста основа ще пиша. Аз тази имах участник, точки ги имам. Не ще ти пиша сега. Но това грешните трябва да ги махнем. Ще ти сложа. От начало една голяма точка. Господин, е сега като ме... Как тя точка, не ли участвах? Три точки за три ли са? Да не се участвах в това, а не пиши още една точка. Аз наистина съм ти писал. Писах 17. Аз участвах само. А, за участието. За участието кое номер? 17. Опитва се да. А, добре, слагам ти, но виж как се унищожава с тая. А пак също се работа. Виждам? Виждам.